Времето на Дай. прехвърляне изтече. Затова лист е само течен. 100% Снима ли ме? Да. компромисен към петлата. Я да си видя. Хайде пак. Изключителен резултат. Ама трябва да го запишеш ти, нали? Лекит. Телохот може да е твоето спасение. Топията го възмирима. Облегчава симптомите на грип и настинка бързо и ефективно. Телохот. Пак! Аз сега отиде! Лекарствен продукт за възрастни деца на 12 години без лекарско предписание. Съдържа прецедена мобилен употреба, прочитайте стока. При нужда, опийте и ти. Сега ми кажи кога. Айде, кажи. Кажи кога. Анинке. Анинке. Анинке, дай целувка. Да, ти иди. Защо да ти я вържа Много тук? се. Зади. Записвам. Давай. Ще седнеш да ядеш, как ще ядеш? Давай. На 24 години живея в София. Работя като машина, която Стегнала съм го, няма. Давай. Няма да изпадне, остави я. Хайде. Ама като говоря нещо. отида в самопредаване. Не чуваш, ама въобще не чуваш. Си взема апартамент, защото живея. Я напреди ме бунджул, хани. Айде. Парите ми стигат, ще ми останат. В смисъл си задела и за едно висше. Това е приятел. Да, виж какво направи. Ама така ще я удушиш? Ама, завръща ли? Да. Ама, що му направи завръща и... Къде? Просто... Гледай Вижда толкова пари на едно място, но Ще умре. нещо друго мога. сега са си мои и ще си правя просто каквото си поискам с тях. Дай да стига. Хайде, стига толкова вече, че попърквам. Последен път. Хайде. Бързо. Айде изчезни. Изчакай. Стига бе, бабо, без каса всичко. Хайде, стигна. Обичат гънини. Я напри една челна стойка на свещ. Аз бих искал на глава. Хайде. Какъв дискомфорт. Почувствай разликата. Ани, ти може ли така? Прави краката. Дига, давай. Събери дупето. Ани, ти можеш ли така? Като додата. Снимаш ли? Снимам. Дигай краката нагоре да сочат към небето. Айде нагоре, дигай. Това да бе. Миро. Свежда, айде бе. Давай. Така. Тук. Така. Газа прибрани краката нагоре. Каква е тази свежка да я правиш? Да. Точно обратно. Спестете тези пари, Дай, дай. от нашето депозит. Това е друга работа, така. Точно на вашите. Казвай бързо. Готов си. Сега мога, аз на глава мога. Аз мога на глава. Я да видим. Опа, бавно. Ръцете да са по-назад. Ръцете на триъгълник. Бавно. Браво! Я хвани Ани за краката като количка да походите малко. Я? Айде, обид. Сега искам някой друг да снима, а тата да ме води мене. Ани, ти можеш ли сега ти да го положиш за краката? Аз мога. Ще успееш ли? Как са направили това? Направили ли са?